Се казва Кати. Аха, нали. Как? По-силно. Ясно. А честит рожден ден тогава. Отиди ли къде да говориш? Жив и здрав. Добре, кажи ми как се казва. Как се казва? Тати. Тати. Така. Как се казва мама? Деди. А как се казва баба? Баби. Сика. А другата баба как се казва? Деди. Деди? Мю. Мил. А как се казва другата баба? Баба Лили. Кика. Баба Лили как се казва? Не. Кика. Да, а баба Лили? Извикай бабо Лили. Не. А дядо Иво? Деда. Иво. Дедо. Само дедо ли той? А я извикай на Меги. Меми. А на Георги? Гън. Ма хубаво му извикай на Георги. Гън. Още по-хубаво, по-силно, да те чуй. Гън. А как се казва Чичо? Чичи как се казва? Чито. Кой е Чичо? Как се казва Чичо? Чито. Лови. Ма извърни си ръката, нищо не се чува. Кажи Боби хубаво. Боби. Боби, как ще го събудим Боби? Ще ли да го събудим? Да. Какво ще му кажем? Боби! Боби. Ставай, Боби! Стига се легави. Добре, и аз сега ми изпей песен. Чакай бе, ние не сме, на Мишо не сме казали името. Как му беше на Мишо името? Мимо. Мимо. Не е ли Мишо? Мимо. Мимо. Мишо. Силно му извикай. Мишо. А тати как се казваше? Татио. Ио. А мама? Киси. Ма силно. Бо. И. Бо. Силно извикай на мама. Амо. Геки. Така, а на мляко искаш ли? Да. Я кажи искам меме. Меми. Искам мляко, кажи. Меми. О, много ли искаш, мамо? Да. Добре, мамо. А я извикай риба. Биба. А я кажи, тати къде ходи? Силно. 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 Даба. На работа. Не. Каква? Айде. Силно. Даба. Тати работа, кажи. Не. Даба. Дава, работа. Кика каки. А Как? как се казва? Не. Как се казва кака-качи? Я. Кака-качи. Кати е. Кати. А някоя песен да ни спееш? Мамо. Мамо. Давай да пей. Мамо. Каку. Тати. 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 Я пей не. Тати. Тати. Тате. Я за хипопотама изпее песента. Тама. Дуду. Дуду. Добре, която песен искаш? Не я пей. Папа. А кой има скоро рожден ден? Баби. Кой има рожден ден скоро? Кика. Баба Кика и мина рождения ден. Кой има рожден ден? Ники. Ники има рожден ден. Да. Да, и как ще викаме? Тау. Как ще викаме? Силно кажи как ще викаме. Тау. Торта, торта. Не. Тату. Тати. Как ще викаме мамо на тортата? Тату. Кажи как ще викаме. Тату. А как ще духнем свещичката? Така ли? Я пак ми покажа.